Здравейте отново. Продължаваме с изборни теми. Мой гост е лидерът на СДС Румен Христов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря за поканата. Господин Христов, преди два дни ГЕРБ СДС представихте предизборната си програма и тогава при представянето вие казахте нещо интересно. Казахте, ГЕРБ СДС е истинското дясно, друго няма, има отровни двойници, както при гъбите. Преди да ми развиете значението на тази мисъл, предлагам да чуем какво коментира вчера Кристина Петкова, която е заместник-председател на ДСБ. Тя беше тук в студиото. За мен СДС приключи своето съществуване от мига, в който пристана на ГЕРБ. Вие чули ли сте политическа позиция от СДС? От някогашната автентична десница? Не. Хора, на които са им обещани 2-3-4 места в парламента и до там. Добре, не се ли сви много десницата тогава? Не, не се е свила. Демократична България си събира подкрепа, продължава да се разширява. Устойчива във времето, очевидно. Не, не смятам, че се е свила. Просто добре, с времето истински десните останаха в дясното пространство, другите пристанаха на съответните. Ще бъде интересно да... Сега вашия коментар на това, което каза Кристина. Ами хора, които са направили коалиция с БКП, БСП, да обясняват кой е десен и кой не, кой къде е отишъл. Ние сме в коалиция с най-голямата партия, член на Европейската народна партия. Само двете формации сме вътре. Другата формация, която е в тая коалиция, е СДС, най-старата партия, член на Европейската народна партия. Сега, как да коментирам по друг начин, освен гъби двойници, партия, която работеше против кандидата на ЕНП, госпожа Фандъкова, в полза на дългогодишното острие на БСП, Мая Манолова. Как да коментирам партии и по-скоро партия ДСБ, които избраха 8 кмета в София с гласовете на БСП. Как да ги коментирам, след като бяха в коалиция с БКП, БСП? Как да коментирам формации, които предадаха каузата на СДС? Тя беше основно разделена с онова минало, с тоталитаризма, с комунизма, с Евразия и така нататък. Как да коментирам хора, които не намериха сили да кажат или подкрепяме Украина с въоръжение и обявяваме санкциите, подкрепяме санкциите, за които заставаме, вместо да се снишаваме, да оцелееме, защото БСП решиха, че няма да има санкции, че няма да бъде подкрепена Украина с въоръжение. Така, отровни двойници, обаче е много силна метафора. Понякога се умират от отровни двойници. Те са отровни за хората, които се подлъгват и които гласуват за тях. Да направим една дисекция на Демократична България. Имаме Да България, които са ляво-либерална формация. Имаме зелени, които по дефолт са си червени, отвън зелени, отвътре червени, така е по цял свет. Имаме гражданска квота, която имаше, ако не се лъжа, 4 народни представители. И имаме ДСБ, които твърдяха, че са крайната десница, че са автентичната десница, че от тях дясно само стена. Извинявайте, ако това е десницата в България, пък ГЕРБ СДС не е истинската десница. Истинската десница е ГЕРБ СДС и по програма, и по действие, и по финансово-икономически показатели, които постигаме, и по отношение на евроатлантическата ни ориентация. Така че, какво да коментирам повече? Хората и гражданите ще направят своята преценка и ще решат за кого да гласуват. Пък и виждаме и тяхните резултати. Голямата работа, трудно прескачат 4%-овата бариера, да се живи и здрави. Ако влезете в парламента, за сега социологията казва, че ще вляза Демократична България, абсолютно невъзможно ли е да управлявате заедно след всички тези тежки думи? Ами много трудно е. Аз наистина така смятам, че е национално отговорно да се състави правителство, защото избирателите няма да понесат още едни предсрочни избори от една страна, от друга страна се изрекаха такива обиди и такива тежки думи, че те трудно биха преодоляни. Обидите започнаха от останалите формации. ГЕРБ се държаха, говоря за ГЕРБ, защото те са атакувани, партия основно, се държаха сравнително толерантно и в този смисъл всичко, което беше направено да стигнат до там, да арестуват лидера на опозицията в 21 век, извинявайте, но ние не сме 44-та година и не става дума за ареста на Никола Петков от комунистите, така че според мен няма да е никак лесно. Тази тема в момента е много актуална в Европейския парламент.
Извинявайте да кажа още нещо друго. Понеже те заявяват с голяма увереност, че ще направят правителство и искат такова правителство. Имам предвид и БСП, и Продължаваме промяната, и Демократична България. Е, как ще го направите това правителство, уважаеми дами и господа, при положение, че вие ще имате около 80 мандата? Нали аритметиката изисква поне 121 мандата в парламента, за да съставите такова правителство? Те се изпокараха и с другия техен коалиционен партньор, Има такъв народ. Така че не знам какво очакват и какви надежди продават, но няма да им се случи това, за което са тръгнали, за което мечтаят. Темата с ареста на Борисов в момента е много актуална в Европейския парламент. Последно освиркаха ли го Вебер? Не, или фейк новини. Аз гледах записите. Никъде не видях освиркване. Имаше едно по-остро изказване от депутат в Европейския парламент от БСП. Съжалявам, че не мога да кажа името на младата дама. И си мина съвсем нормално. Въпросът Светелина беше Светелина Пенкова беше младата дама. Да, да. Да, точно така. Нямаше гласуване. Това беше дебат на тема демокрация. Вебер ще подкрепи ли кампанията на ГЕРБ СДС? Ами очакваме да дойде да подкрепи кампанията господин Вебер. Той е председател на Европейската народна партия и ГЕРБ и СДС сме гласували за него на последният конгрес. Той е един много динамичен, много активен човек, приятел на България. На България не казвам, на ГЕРБ и на СДС. Така че за нас ще бъде чест лидера на Европейската народна партия да дойде до дарена подкрепа, ако мога така да се изразя. И най-вероятно през почивните дни, зависи от неговата програма, защото той, да не забравяме, че е председател на фракцията на парламентарната група на ЕНП. На парламентарната група на ЕНП в парламента. Добре. Вашата предизборна програма се нарича България след кризите, план за възстановяване. Какво предвижда този план, ако може да се съсредоточим върху частта, най-важната част, енергийната криза, как ще бъде решена тази зима? Някои от нещата започнаха още в предходния парламент, когато по предложение на ГЕРБ СДС се наложи и се прие от 47-то Народно събрание компенсация на битовите и небитовите потребители. По-скоро те битовите са на регулирания пазар, тях няма да ги коментираме, на небитовите потребители за цени над 250 лева. Подобно нещо в момента предлага Европа. Чухме Урсула фон дер Лайен какво каза. Максимална цена на електроенергията трябва да бъде в рамките на 180 евро, т.е. 360 лева. При нас условията са по-добри. Ние изпреварихме Европа, но същевременно се забавихме в България, защото ако бяхме направили по-рано този компенсаторен механизъм, нямаше да напомпим инфлацията и в момента нямаше да бъдем с рекордна инфлация. Близо фон дер Лайен, 20%. Фон дер Лайен обаче каза, трябва да се пести в пиковите часове. 10% трябва да има спестена електроенергия. Ще има ли режим на тока, господин Христо? Не. България е голям производител на електроенергия. България изнася електроенергия. България произвежда ефтина електроенергия. Да, но високата предпочита цена да изнася АЕЦ Козлодуй ефтината електроенергия. Вижте, защо се получава така? Защото съгласно решение на Европейския съюз, ние сме длъжни да продавам тази електроенергия, която не е за битовите цели, не е на регулирания пазар, да се продава през независимата енергийна борса. И когато от Франция и Германия имат недостиг и друг стандарт при тях, разбира се, и дойдат и купят на българския пазар електроенергия за 1200 лева за мегаватт час, няма как това дружество, което продава електроенергията на тази цена, да го продаде на български потребители на по-ниска цена. Това е по подобие на винетките. Не можеш да вземаш по-ниска цена на преминаване на твоите автомобили по твоята територия, за разлика от другите. Единен пазар. Добре, но веднага ви питам, след като влезете в парламента, кое ще бъде първото нещо, което трябва да приемете, да гласувате? Първия закон. Дали ще уредите точно този въпрос? Да, защото АЕЦ Козлодуй да продава ефтин ток на българите и остатъка да го продава на борсите навън. Не, не можем да го направим по този начин. Ще се намерят допълнителни средства да се удължи тази компенсаторна програма, да се компенсират на 250 лева, както и до сега, небитовите потребители. Това са предприятията, които произвеждат почти всичко с електроенергия в България или основно с електроенергия в България. Втората стъпка касае друг енергоисточник. Това са горивата. Има начините да бъдат с по-ниска цена, дали ще участва в търга за закупуване на
Уралс, българска компания, държавна българска компания, за да може после нещо да преработва тази суровина. Защото в момента виждаме, че при по-ниски цени на петрола, при същият размер на акциз и на данък добавена стойност, имаме близо 1 лев по-скъп, по-скъпи деривати. Нафта, бензин и другите, които са по бензиностанциите, в сравнение с периода, когато управляваше лошия ГЕРБ в кавички. Нали? Сега, защото... Вие обещахте на 2,50 да смъкнете цената. Да. Има ли опасност днес министър на икономиката предупреди за това? Има ли опасност по-евтиния азерски газ да отиде за топофикациите, защото там се договориха, че все пак ще бъде осигурено парното, а по-скъпия да отиде за бизнеса и това отново да напомпа инфлация? Аз смятам, че най-вероятно той не може да бъде разделен по молекули, нали, ефтин скъп. Най-вероятно ще се прави микс. Трябва да се потърси начин, по който топлофикациите да бъдат подпомогнати, за да могат българските граждани да си плащат парното и да стоят на топ по тази зима. По същия начин обаче важи необходимостта от помощ към тези, които се отопляват на дърва. Те са около 1,5 милиона. И не можеш да имаш привилегии за тези, които се отопляват на парно, и да им субсидираш газта на тези, които се отопляват на дърва, при положение, че дървата стигнаха 200 лева за кубически метър. Нищо, че госпожа Корнелия Нинова обясняваше, че ще ги задържи на 60-70 лева. Трябва да се помисли така, че българите да изкарат зимата. Аз не смятам да плашиме хората с апокалиптични картини, но положението не е никак лесно. Трябва формация, която знае какво и как да свърши. И ГЕРБ, и СРС сме вадили България от много тежки кризи. Знаеме как, можем, имаме експертизата, имаме желанието. Показахме една изключително подробна и професионално разработена програма преди 2 дни, която показва потенциал и възможност. Добре. Да свършим всичко това. Добре, благодаря много. Благодаря за това участие. Пожелавам ви успех. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Следват новините.